Shefkata, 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 Нещо друго ще кажеш. После, да са живи и здрави, най-важното. Хайде за пещера. Едно много важно съобщение. И признание, камерите да снимат бабата. Това е жената, която прави сватбата днес. Баба Цецка. Аплодисменти, кючек за нея. Ево, за бабата. Хубав кючек. А, този точно. Ах, иде. Саксифойса. Още едно важно съобщение. Бабата подари 15 грама златен синджир. 24
карата и половина даже. Кючека продължава и още ще дарява във брой. Да ги броиме ли? Много са. Няма смисъл да ги броиме. Да си жива и здрава. Много са. 5000 лева още за младоженците от баба Ценца. И тук 5, общо 10 000 и златен 15 грама от 24 карата и 30 см и 8 мм CG. Айде, баба Цецаки! Охо! От шефовете на ресторанта Обена искат да поздравят младото семейство и бабата с кючека пещера, ако може сега. Комплекса Обена. Оляко би си дистанционно от себе. За двамата черни братя Яша Метали. Шума за от баба Ценца за Азис Груп.